Идеме тук към Angels. Някой тунел. Отворено. Отворено е, да. Знаеш си сега се затворя. Не може да се затворя. Не може. Нема, вижте. Брат, това паркинг ли е, шо? Не се гледа нищо. Ти ни лева нещо да видиш. Той сака да слика. Има камера. Има камера. Я не съм чул, че го ще дам тук кривни камери. Видно си да телам, Кирил, не си го. Кирилето ми плаши да телам. Кола има. До тук да бе има, шо? Няма да имам тук. Добро. Вот е... Оно кажи го. Грени текста. Около е местото. Не е да се говори. Поле. Деца. Ще има. Няма. Ке тропа да се. Не е отворено за жал. Боже, не скемай! Боже, не скемай! Боже, не скемай! Не скемай! Марат! Устрал! Устрал ме! Чакай! Не снимам тук. Отвориш както само. Слушай ли? Не слушам никой. Ти излезеш ли нека до сега? Не, никой. Не скемай баш. Леле, брат, какво се гледаш? Кирилечки. Со флуоресцентното тук. Шо е, на къде сме ли? Не, на къде тунел, не ли? Тук я не дам сега. Брат, какво си гледаш? Няма да веруваш, брат. Гледай си го палцето, брат. Айде. Има ли тунел тук? Да. Айде да те ебам. Има тук много. Отстанете, има такви много. Покажи ми. Ево го сталкера. Турудудуту. Шо лежа правиш, бе, да те ебам? Смири. Леко биде на вибратор. Шо? Вибратор. Вибратор? Оно ще вибрира. Вистински или как? Не тук, горе. Горе ли има тунел? Не ли ки ви тунел отдолу, ако има? Ой доле. Сега други рашики има некой. Дай свежа мочка, газиш горе. Беге, бе! Бурда. Да, идите горе. Няма нищо. Тру е само. И нам горе. Много да отворим паката за дома. Знаеш ли ако има стрит клаб до Македония? Имаш. Тука. Yes. И сега бандо? Тук има лево горе. Какво пяя, брат? Това строено и така. Това ли е стрип клуб? Не, бе, оно нагоре ВМРО нещо гласа. Да. Бро, тя имам експлорана, тук няма шит. Няма. Не ме плаши, бе, за те имам. Ако са там долу с мен? Ай, бе. Изи. Аз съм да го забавям, удобно ме бекни.
Абе, дечко, ovo je kej mene tukaj, jaz bi znal ovo mesto. Ну, тук е. Нямам пойма. Има 5 милиона раз. И ти ли снимаш, или? Не. Не. Ало беше порно, мол. Заеба. Тук другираш нямаше бие. Тук може да изгаска сам. Колко? О. Тук има 50.000 денара, оно, поен зелен. Да, бе, брат. Защо не ги събереме овие да висня поени да си взема? Някой след там, А? далеко ще види. Куда са блойки на Знам, брат, ама. Ами има дупка. Заебаш. Няма нищо докъде имам ойдем. Хайде сме нищо. Тунел? Да. Кире! Тунел! Кире, тунел! Кира, само ти можеш да влезеш. Прегледайте, шо? Но. Дуре! Шо? Дико. Абе! Не е отворено. Ай, дечко, шприц на тебам. Тя е какво бе? Ай, бегай, да нема. Кире, погледни там, шо им. Кире! Кира, на тебам. Чей, слушна гласови, брат. Нищо, отдолу се. Матко е! Ти че! Нищо. Urban Explorer! Штип Explorers. Супер шива, брат. Шо? Че малко се. Das Kondom. Да няма нещо. От цигари, бе. Кондом е, бе, брат, гледай. Шула. Дек шула кондом. Das Kondom. Кондом. Дека бе, дас кондом. Тук съм къден ти не можеш да се клети. Да, бе. Може да се Чекай, слушам глас. Тук е заключено. Намо. Love is a drug. Чекай малко, тук е такова. тук има плочки. Плочки има. Чекай. Некой проша, що правите там. Няма нищо. Що е? Днеска чуеме, брат. Айде! Няма да не найдеш, ей! Прекодупчила! Чако нека! Кира, брат, заеман. Я виж! Охо! Да. Смоки! Я свой клип! Аз я добим маската от Гордон! Гондом. Идеме доле! Не идеме доле. Лео Митев, цар. Да, братка, се кача. Няма се качаш, не знам качаш. Няма спойма, бе. Не се загубил. Не, бе, брат. Ей, тук е вале има тунел. Ей, Си го тура. ще вземам и аз ще го снимам. Дали на тук GTA 5? GTA Съсетим 5. ко GTA 5. Приятели ли си, батко?
Е, ако има, голи ли ки излез? А? Заебаваш. Нема пистол. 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 Тъшък. Баш. Пистол било. Ой, има нещо, има нещо. Пистол било ова тело. Шо? Ой, видя нещо. Нема нищо. Не спрей. Ки излезеш. Киро, купил майк! Киро. Да, умерен срат. Киро ли беше то? Да, бе. Бе, да тебе. Не се взима от тука. Да, брата, от тука не си излава. Можем да се качим. Брат, тук ще дойдем да верим потаците. Да. От тука можем да излезем. Кири да те. Ой, влезем уво. Ява чисто. Той тук е. Чекай, има Киро е тук. Няма ни една дрона тук. Няма нищо. Лампиони. Некой ще е вълка. Ой, може да става. Добре, става пасна. Заебаваш. Празно. Да е пълно, бе. Опа, сензитив. Види, брат, кой е XXL? Кой има толкова? Вейп. Паковче от вейп. Паковче от вейп. Само ли? Що? Какво вейп? Само бе? Да. Празно. Тук ще си идем. Чей шала? Нямам машини му само. Ритуалите тук се правили, бе, брат, гледай. Ева. Бей. Идите от другата страна. Ало, има нещо свети тук. Що? Беги. Това е рефлексия, брат. Тръгна и свети. Тръгна и свети. Лети. Брат, той е дупка. Паметен. Иди от другата страна. Беги, нещо си жаба. Не убивай! Колко изтъжи ме да Да. Кой е во? Сори. Да. Добре, ама 10 пакетки Дурекси. Дурекси 100 пакет. Вейпови, 2 лева. Що правят? Не, живи се имаше само. Снимаме ние YouTube канал. Винцо чишто. Айде.